И здравейте, хората, съм Катя, че днес ще снимаме Майнкрафт. Ще се объркам и да кажа Clash Royale, че си е Clash Royale и Clash of Clans. Още малко ще има на Clash of Clans, тъй че не се безпокойте. Тъй сега... Днеска не знам какво ще играем. Ще решим в момента. Ще решавам. Тъй ще бъде... Труден избор. Наистина труден. Хайде бе. Нещо стана. Ай, джамп. Време е малко джамп. Така. Убирам всичко, което мога. Така. Тъй. Стрели. Още яде. Тъй. Не, тя няма да вземам. Обаче, бързо намествам. Тук до мен няма никой. Ай, ще отидем. Колко умират. По-хубава браничка. Тъй. Тук съм клекнал, че да не ме види никой. Ау, колко искам. Топки. Нещо като лъка, дет не прави никакъв демидж. Почти. О, не. Ай. Хе-хе-хе-хе-хе. Малък фейл. Лък. Точно това, което ми трябва. Рефилват. Помислих, че ще свърши. 5 човека. Горе. Движа се с скоростта на един охлов. Ама какво да се прави? Оу.
Защото виждате, там има един. Охо. Колко хубаво. Хихи, хакера. Вижте хакера. Ой, хакера. То ще стане на малко. Битка с хакер. Виждате, тогава правим за ограждения. Един стак на бъдеща сема. Ой! Ето е, аз ви казах, че ще... Аз знаех, че ще изгубя от хакер. Той нагоре, нагоре. Аз съм хакер. Хакер. Аз колко пъти го учили с студели, не умря. Не. Малко джамп тук. Докато чакам. Даже за кой да чакам. Пишем. Така. Няма ли реплей? Няма. Тъй. Хуп. Ай. Що не се връщам? И хуп. Трябва да е такова. Хуп. Трябва да е съединено. Вече знам как се казва епизода. Битка с хакер. Така. Тъй. Аде, бе! Значи ще бъда с тия неща. Едва ли ще победя. Тъй. Вече знам епизода как се казва и вие знаете. Битка с хакер. Защото видяхте го, той... Аз щях да бия, ама то смазен хакер.
предишната игра нямах даже и броня, което е много лошо. Оф. Поне си имам неща. Тия блокове да ги увеличим. О, колко хубаво нещо. Сега. Кидеката, това. Стрелите тука. Блоковете тука. Тая лава. Аз без ти никога не ползвам вода и лава. И не го учих. Ужас, имах съм хубав момент да отстраня от един от играчите. О. Ужас. Ужас. И хора, това ще бъде за всичко. Не победихме нито една игра. Ама играхме. Бихме с хакер. Ама не да бяхме го победили, ще да стане по-хубав епизода. Ох, най-накрая скачих тия стълби. Много морително. И това ще бъде за всичко, защото сега 13 минути стана. Някой да правя. Аз обичам да правя до 15 минути клип. Дай бързо заведи. Да ви покажа какъв дек съм. Който с... What the fuck, bro? Разбира се, че ще приема. Айде. Айде. Айде бе, не мога да приема. Що? Даже не знам. Я да видя нещо. Отиде съм. Абе, не знам. Тук обичайните работи. Айс голема го пуснаха. Вече как, ако знаете, има Infamous Dragon. Паднах преди много време на 7, качих са днеска с този дек, после иначе бях с такива декове, пробвах много декове, копирах, защото съм копирavaч. Дори не знам как победих с този дек. Само ти ми има да апгрейдна, аз още малко ще правя тако с къстъм. Хора, това ще бъде за всичко и до скоро.